Здравейте, това е в GTA 5. То е специално за един мой братовчет, Росен Чинито. И сега Escape Police. Здрасти! Аз съм Тич. Пайчи. Дали боли? Ой, това беше някакъв странен бък. Това е измъчително доста. О май гад. Премазах и главата, въпреки това оцеля. Да, пък какво прави тук? О, мръзна ми тази тръпа. Айде, умря, после е готово. Оле, трамвай, за първ път видях трамвай. И затова да пръв път ще го изправя. Оле, успях. Омънка, мога да го взема. Омък. Това вече е друго. Дай бе, една чипка. Може ли да ме заведете за 500 рубли за Богом? Баячка мускули сте. И точно за това не е късметлия. Бам. Мързелам. Опа. Най-после ме гони полицията. Една звезда. Значи е малко скучничко. Много не ми се вярва. Какво това там е? Джипки. Супер. Ще паркирам моята. А така паркирам обикновено и ще взема някоя друга товарна джипка. И ще мога да трепа полиция. О, yeah. Goodbye. Goodbye. Пък не мога да целя. Малко по-насаден. Правилно, виси жената. О май гад. Полицията. Чакай бе, къде е тя? Я виждам. Ето те и те. Как си? Пич. Ти какво правиш тук бе, а? Какво правиш? Това пък въобще не го знаех. Търтле. Вече ме видосах. Левен съм. Всичко у мен ме видосва. Escape the policeman. Всичко е с лош край. Наистина майче е така. Апси. Аз чакам полицията. Малко ме умрат. Много е скучно да чакаш полицията. Много са бави. Тая полиция. Айде бе. Полиция такава. Къде си ма? Тя ме изгуби тази тъпа полиция. Айде ба, виж ма. Чакай малко бе. О, дия. Ма това била обикновен човек, сори. Не бях толкова виновен. Бързо. Нямаше в човек. Оле, те бяха трима. Супер, откраднах полицейски кола. Сега вече е друго. Escape the police. Ох.
Забранени са кодовете тук. Population. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Motherfucker. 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 Motherfucker there. Motherfucker. Oh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Punaut sila. Oh, swabag. Oh my god. No, no. Oh my god. What the fuck? What the fuck? Motherfucker. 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 God damn. Oh. Може ли скейтборда? Не може. Имаше кратка пауза. Да, полиция. Извинете, кратка пауза. Готово. Мъгъ! Това вече е по-различно. Help me! Yes, спасението е тук. Не, тук! Да, наистина бях си прав със себе си. Защо скочих? Нямам ли представа? О, мъгъ! Не. Не, бързо, fast. О, фасти. Масти. Ох. Оцелявам. Вече в мозъка си. Helping. Motherfucker. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yes. Oh my god. Oh my. Okay. No, okay. Ай, стига. Разно ли? Ето къде си пи. Yes. Сега нямаш катешник. Няма да ме треляш. Опа. Поговора пък аз. Уш. О, не, хеликоптерът се самоуби. Yes. Ай.
Има и втора част.